Нали? Ето, примерно, сега имаме този прословут спор за еврото. Като влезе еврото, ще стане ли по-скъпо тук или няма да стане? Мисля, не ти го обяснете с думи прости. Вземете примери, направете една кампания и кажете, Феди, коя си държава, когато е влязло еврото, се случило еди, какво си на първия месец, на втория стане са Харватска. Пресен пример. Дайте го то пример, ама не ми разсъждавайте там по, -по картинки и не ми говорите някакви глупости за макроекономически рамки с език, който примерно някъде по економическите институти се преподава. И не ми случете някакви графики. Разкажете ми историята. Аз искам да разбера. Аз самия не разбирам много. Искам да го разбера. Аз съм сигурен, че, че е окей okay да приемем еврото. Но, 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 но смятам, че този разказ трябва да се разкаже на хората. Примерно в моето любимо село Горна Гръщица, в което аз си купих къща. И те трябва да са спокойни, защото аз опитвам да говоря с тях там. И те викат, не, не, не. Аз викам, не бе, ето, вижте, ние в момента нямаме евро. а Тук цените са по-скъпи от някои европейски държави, има... Не, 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 Този разговор трябва да го разказвам аз, защото аз Абсолютно. съм музикант. Да. No. Кой ще ми повярва на музиканта, нали? който разказва нещо. Да излезе да го разкаже някой мастиц, економист, доктор, доцент, професор. Ами и да го разкаже простичко. Те излизат, ли? но не е достатъчно интерактивно направено. Точно така, не се правят кампании и не се правят простичко, защото как се направи кампания се пуснат едни пари, отива някой прибира те пари, прави някакви безумия, нали, и всичко приключва. Не бива така. Мал, Трябва... Малко, на мускули го караме. Да. И аз, примерно, от добра воля някой път да направя нещо. И, и моята работа и функция не е. Аз го правя дебне по убеждение. Ли ни, дебне ли ни злия джендър в училище или не ни дебне? Ау... Защо никой не дойде да каже, че официално няма никаква джендър пропаганда в училище? Това, че да, некои лъга бъти НПО, вероятно, се опитало нещо се намеси с някоя нескопоса на простотия. Нали? Окей, сигурно така е станало. Ама ние нямаме официална такава пропаганда. Ние, ние... забравихме нещо, което го с това, че... а, а всъщност училището има толкова много проблеми, човек. Че ако тръгна абсолютно. да говоря, няма да, да ни стигнат 7 часа. Най-вече ние имаме огромен фундаментален проблем, например, аз пак като човек, който се занимава с изкуство и култура, с това дали трябва да се изучава изкуство в средните училища. Защото ние отиваме на там, то да бъде абсолютно игнорирано, пак заради разни соеви мозъци, които твърдат, че трябва да се занимават хората с економика, Право и нямам си какво, защото само това се търсело на пазара, другото не се търсело. Тоест, ти не работиш върху придадената стойност на, no. на хората. А ти, какво се търси сега, днеска се търси това. Ти помниш колко дисциплини бяха модерни и вече не са. Аз мисля, че. Като гледам как се развива изкуствен интелект, нищо чудно, IT специалистите, които са, са топ търсени, са три години, никой да не, не ги търси. Защото изкуствен интелект ще пише някакви там. Той ще ти рисува и и ти така ще кажеш, че... това, да, това не, нали? Там е, не е свързано с някаква творческа работа, по-скоро mm. е свързано с някакви други неща, нали? ти си, окей, okay. ти, знаеш ли утре как ще е? Едно време нашата професия беше супер търсен. Когато съм кандидат в музикалното училище, ние бяхме, не помня вече, 70 човека за 12 места, примерно пианисти. И беше изключително трудно да попаднеш там сега. че те вземат от улицата без да си свирил, сигурно и ще направят пианист. Мен също много ме дразнат учебните програми, брато. И много ясен пример си мога да дам и си спомням как съм чел байганил в училище. И дълбоко не съм разбирал това нещо какво е. И в същото време, когато порасна и срещна истинска байганьовщина. си викам, Боже мили, колко гениално е това. Така както аз разбрах за първи път храбрия войник Швейк, като влязох в казармата, въпреки че бях прочел 20 пъти и много се смех, но като влязох в казармата, вече не ми беше смешно. И като го видиш от първа. И параграф река. 22 на Джозеф Хелър по същия начин. А има, има някакви дълбоко сгрешени и погрешни неща. Отделно учениците ги блъскат с хиляди, хиляди, хиляди часове и така нататък и така нататък, а те излизат функционално неграмотни. Защо? Защо? Защото образованието по някакъв начин е сбъркано. Знаеш ли, че сме на последно място в Европейския съюз по функционална грамотност? Нищо чудно. Наскоро го четох или чудно. предпоследно, да не спекулирам, може уважаемия зрител да го провери. Всъщност, какво представлява функционалната грамотност? Дай да го обясним за пореден път. И начинът по който пишеш, изразяваш се такива базови фундаментални Не да неща. Да може да свържеш а, а и Б. Да, точно така. Да направиш някаква взаимовръзка. Не да, да, знаеш, елементарни неща, неща, нали? Да, да не си мислиш, че въпцаров е къси въпцаров, а да знаеш, че това е поета въпцаров, примерно. И така нататък. Некви турбоелементарни неща, които ще ти трябват да живот. Аре, да кажем, че квадратните уравнения, примерно синуси, косинуси, я ти потрят, я не. Но някакви базови неща, да си знаеш таблицата за умножение, примерно, това е функционална грамотност. А вече имаме образци на този континент за страхотно образование. Финансите са на първо място в света например, да. по образование. Да не преувлича отново, но... Аз съм си говорил с хора, които защото аз със средното образование се сблъскам доколкото в продукта на средното образование идва после при мене в университета и аз трябва някои ти, неща ти не да ги надграждам, а да ги изграждам от начало. Ужас. Аз не се оплаквам. Между другото, изключително търпелив съм в това отношение. Опитвам се да говоря интересно на, на студентите си. Никога не си позволявам да чета, защото да четеше слабост. А, и се отнасям с тях, като с колеги и приятели. Смятам, че това е правилният начин, по който трябва да се държи с тези хора. Но аз за някои неща започвам да изграждам от нулата. Можеш ли да дадеш пример за коя дисциплина на... Например, Брати и сестри, 59% от хората, които консумират YouTube канала Чефо все още не са се абонирали и не са цъкнали към банка. Ако го направите, уважаеми 59%, ви гарантирам, че мога да ви върна все повече качество и все повече количество на това, което създавам, защото така ще вляза в пустия YouTube алгоритъм. Направете го. Абонамент, камбанка, мирси. Имах случай с Мои студенти, които, да речем, е, започвам да се занимавам с тях по дисциплината история на поп и рок музиката, в един момент аз разбирам, че те нямат никакво представи нито какво е поп, нито ни какво е рок музика, защото е, те са си строго профилирани в фолклора и никога нищо друго, никой не ме говори. Разбира се, това трябва да се прави в часовете по музика. Не да пееш някакви така попълноти неща, ами ето базови знания за неща, които са им интересни на тях. С филмчета, с такива неща. И аз какво правя? Имам едни страхотни много готини филми на BBC, които са седемте епохи на рока, които им ги пускам. Пускам им един прекрасен филм, има между другото на БНТ за Оркестър София. Много важна тема, която ние сме пропуснали от най-великите оркестри, който голяма част от него там загива в фона самолетна катастрофа 71 година с Паша Христова. Това са първите български така, общо джаз-рок музиканти, които всеки от тях е легенда и така нататък и така нататък. Опитвам се по някакъв интерактивен начин с много разговори, с ще занимаваме се с сцените на съседните балкански държави. Включително ги занимавам с руския андърграунд, защото той е много важен. Това е руски андърграунд, е са срещу, дори в момента срещу Путин, защото там групи като Аквариум, които не живеят в Русия и като дете, които живеят там и са в немилост и така нататък, те са едни от малкото официални гласове срещу Путин. А... Града от нула. В училище не се занимават с това, но те няма как и да им се сърта, защото часовете по изкуство в училище все повече и повече, гласове се надигат, те въобще да бъдат изтеглени от Аз имах един на седмица, когато аз бях да. ученик. Той се е долу така. Изобразително изкуство се казваше предмета, mm -hmm. Mm -hmm. ако не се лъжа. Да, да. Когато а, не се занимаваш с. .е. Тоест, когато, когато си беден от към изкуство, когато не си се занимавал с това, твоята придадена стойност не е, е много по-ниска. Смисъл, то, това ти отваря мисленето. Решаването на задачи също ще отвори мисленето в друга посока, но, но, но и това ще отвори. Много си прав точно такъв статус бях написал във Фейсбук относно прословотото откриване на Олимпиадата в mm -hmm. Париж. Ти за да, да не оцениш един такъв. Божествен, а, артистичен продукт, какъвто те успяха да създадат, толкова мащабен. И да се хванеш за някакви такива детайли, които най-важното не са и верни, за това как в една сцена, пък то приличало на нещо друго, не знам си какво, показва как ти гледаш единствено и само на едно ниво, на, в, една, в, в едно измерение. Значи, тука... Ти нямаш триизмерно да. виждане за света. Тук в последните години има един много интересен парадокс. Той е. Пак ще се върнем на религията, не знам защо. А, хора, които примерно до ония ден са така, проповядвали научния марксизъм, изведнъж замениха Маркс с Иленин, с Исус Христос и започнаха да проповядват някакъв тип странен консерватизъм, който по-скоро мяза на нещо, микс между комунизъм и, и християнство, отколкото в действителност да е консерватизъм. И от тук нататък гледната точка към това как може, как може то да излезе гол, как може ония да е не знам си коя бе батенце, те са рисували още древно там древно гръцките статуи са на някакви голи хора с малки пениси, защото се е смятало, че това е много естетично и така нататък и така нататък. Ти прочети сатирикон на Петрони, нали? да видиш, там са гейове, се говори още там, нали? така нататък. Ти... Развиш, човек, който примерно не е гледал световни образци на истинското кино, а е гледал кино само като така, гост в мола, къде да е скъпи пуканки, за да види примерно yeah. как финалът на последната жена на Марко Ферери, Жара де Пардио си отрязал на работа с резачка за хляб и занес на Орнела Мути и така нататък, в смисъл такива турбонатуралистични сцени. Турбонатуралистични сцени. Или да прочетеш на един Велик поет Геома Полинер, роман 11 000 към шика, и да виж как по-радикално Садо Мазо Порно не е писано в историята на изкуството. Има изключителни крайности в изкуството, но те са свързани с това, че изкуството трябва да провокира. Сега, аз въобще тук не искам да се хващам на тема дали а, това с Олимпиадата е било яко или не е било яко. Значи, по който се говориш за това, въобще не предполага, че ти си оценява каквото и да било естетика. Ти се хващаш за така наречените зли джендари. И тези зли джендари са враг на православието, консерватизма и нашите изконни традиции. Които, какви са нашите изконни традиции? Ако му ми обясниш, аз не мога да ти кажа, нали? но както и да е. И, и така, смисъл. Този а, помисли... разговор приключва тук, нали? смисъл няма приключва. такъв разговор. Но помниш ли случая, преди две години, когато пък дадоха филм, който разказва историята на две дечица, които са момче и момче и... Свърфет... А, дето във Варнащека е да ги бият там. А, да. това, това не е ли абсолютно а, същия абсурдно случай? Абсурдно е това. Как може да се гледа <мъл> на на образците на изкуството като начин за пропагандиране на нещо в 2024. Колко. Не е комунизъм. Те същите вечер гледат филмите на Netflix, където 70% всичко е лъгъбата и, нали? Така че да. Но там, нали, вкъщи, какво се случва, как беше. Имаме контрол пеха. Има, имаме пъти, ще имаме цели, но само вкъщи сме силни и смели. Нали, горе-долу така. Ми, това е човек, смисъл. И най лошото че виж. Ако епизодът с Венци Мицо ви е харесал, може да си пуснете и този с Жоро Любенов, и този с Марха Осмаева. Един от друг по-интересни са. Приятно гледане. Мерси. Чао.